Първото нещо, което трябва да направите е да използвате стилизиращ продукт. Overnight Woolen Spray на Белея. Това е DM-ска марка. Супер бюджетен вариант, около 4-5 лева. Определено прави разлика. Второто нещо, което да опитате е директно след душ, след като вече сте подсушили косата си с сешоар, във влажно състояние да й зададете посока. Дали ще бъде с ето такава въртяща четка, дали ще бъде с уред тип Dyson или каквото имате под ръка, много е важно да се зададе посока на косама изначално. Докато е все още топла, захванато е доста добре, ще направя същото и от другата страна. Нека тя да изстива в неговата форма. Пренощувайте по този начин. Третото нещо, което препоръчвам да направите е да използвате ролерите в продължение на седмица-две. Знам, че е много. Приемете го като игра на повтаряне. Колкото по-често напомняте на косата си, че искате да приеме тази форма, толкова по-дълготрайни ще бъдат вашите кадрици. Изисква се постоянство, както за всяко едно нещо. Опитайте и очаквам вашата обратна връзка.